мама легла, сказала, не бойся, беби, бойся, слышь. Мама, мама. Ако си сърдита? Ако си сърдита? На друго коте. На друго коте. Опс. Мъничък лъвчо. Лъвчо. Мама лъвчо. Лъвчо мъничък ти. Ах, че си ми хубав пупо. Ах, че си ми хубав хубав. Дай на мама ти лапи. Дай ти мама лапички. Ах, да ми коте, ами он е дето, колко месеца го гони отдолу под шкаф. Да. Не бъде си бе. А другата къде роди? Писко, писко, писко. Мъжко, когато трябваше да е мъжко роди, то се чуваше ужасно. Не, но не е мач. Знаеш, че всичките дивати са били.